Чуда като принц яхнал еднорог. Ах, Иване, чудо! Ах, Иване, бог! Влиза в съня ми, но не ме е страх. Не, човек, Иване, вече аз разбрах. Честит имен ден, Иванов си! Женет ми овка Иван Велчев! Хубаво стихотворение. Да, на всички, даже и на Жан Валжан. Да. Подарявам ти този еднорог. О, благодаря! Аз ще го яхна. Яхни го! Дали да не си пиеш? Честит имен ден наистина на всички ивановци. Много хубав празник. Честит имен ден на режисьора ни Иво, на Ванчето редактора ни, на операторите ни именици, на всички, всички именици. Честит празник на осветителя ни, да. На всички именици, които са над 350 000 души в България. Да. Доста хора, името Иван. Само едно друго име ги минава и това е Георги. Но днес е Иванов ден, второто име в България най-популярно. Значи на Георгиов ден те чакаме отново с стихче за Георги. Да го сменя до тогава. Да, то би могло само. Да, ще намеря друг. Аз като съм Милица Иванова, дали имам имена? Имаш, разбира се. Как? Ами да, разбира се. Аз като съм Юлиан, Иван, Юлиан, Илиан, Иван, пак така има някаква прилика. Винаги. Мисъл след третата чашка. Вие сте Кюркютюк, Залян, не Илиан, нито Юлиан. Да, много празници, много нещо, но колеги, вие тук, докато празнувате, обсъждате днешния празник, аз хвърлях по едно око на сутрешния блок. Искам да ви кажа, че там колегите показаха един много интересен обичай, който се случва днес на Иванов ден. Къпане на булка. И така изкъпаха една булка в реката. Това, да, това е така наречената женска водица и е свързано с водните обичаи, които продължават цели 3 дни. Започват на 5 януари, зимния кръстов ден, когато вчера ви споменах, че тогава се слага въпросната мълчана вода вечер под открито небе, когато се сбъдват най-много желанията през годината. След това на 6 на Йорданов ден момците се къпят в реките, а днес се къпят момите. Само че невестите, тези, които са се омъжили в рамките на една година, за да може тяхното семейство да е плодовито и съвсем скоро булката да зачене. Аз се сещам за гърките перничаните, гърките нищо няма не празнуват. Няма къде да се изкъпят. Последно време. Изливат ледената вода във врата. Ами не всички... Сега къпане на булка. Ами не всички влизат във водата, някои само така се наплискват, но този обичай до ден днешен се спазва в много градове. Какво друго да ви кажа? За Иванов ден, да знаете, днес цялата ми кола беше заледена. И казват, че когато всичко навън е заледено и вали сняг, годината ще е страхотна, много здравословна, плодовита, плодородна. Така че... Всичко е плодовито, забелязвате ли? Да, разбира се, навлягам, да. А тези ивановци как мислите, че се раждат? Те така, да. На Иванов ден, да. Като е всичко заледено и оп, ивановци. Още ивановци. Така. Но има и още един обичай, който се случва днес. Това е, нарича се кумство и побратимяване. Мъжете, които се чувстват много близки приятели, искат да се побратимят, отиват в... Чакай, няма си режете. Не, не, няма да си режете вените. Достатъчно е само да посетите домовете си, където вашите майки да ви орисат, да сте винаги заедно, да сте брати, побратимяват ви. Това ви е телевизионния дом, аз съм вашата майка. Орисваме ги. Ама златна монета трябва да им дадеш. Мога ли златна напитка да им дам? Може, може. Айде, побратимени сте. Момчета. Това е... Днес, между другото, на Иванов ден започват, чакайте, забравих как, сгледници и сватовници се изпращат днес. Много това означава, да, сгледници и сватовници, защото от днес започват сватбите. От днес до началото на Великите пости хората започват да се женят, омъжват там кой каквото Милишка. Желая. Ами аз чакам пръстен... Сгледници. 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 Те дойдоха на Коледа. Сгледа, те дойдоха и си отидоха. Да, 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 да. Нещо. Но нищо, аз по спирките спирам хора, питам ги, вие женен ли сте? Нали? И така. Имаш време още. Имам, да. Чуваш до кога? Не, аз ще си намеря. До началото на Великите пости и днес нещо, което ние много време. Обичаме. Последно вече. Чакай, ли постите, бе, вчера? Великденски до Великите пости. Майко, добре, че не постате, не трябваше да хапна грам, нищо до края на живота си. Е, не, колко неща има. Хляб. Още нещо обаче, което ние много обичаме днес се случва. Трапезата не се вдига до сутрин.
сутринта. Така о, че... О, да, ами, да. Наистина ми харесва. И на братята Рушнаци, да. И на братята Сърби. Честита Коледа, днес име... Честит празник на всички ивановци. Да. Ай, и да се е. Изкъпят. И Иванки. Еми... Добре, който иска. Не беше ли само трябва за булките, ли да вдигаме ръка? Ивановците, Ивановците и децата. Да. Значи, след тази поучителна лекция, която Ева изнесе, след като научихме какво трябва да правим почти през цялата година и какво ще ни се случи, аз предлагам да продължим.